Здравейте отново. Prime Time продължава. Пореден кръг на преговорите за правителство с третия мандат на фона на очакване за нови избори. Какво може да постигнат разговорите и влязоха ли вече в предизборна кампания политиците? Тези въпроси коментираме с политолога доцент Татяна Буруджиева. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Какво виждаме според вас в момента? Реални усилия за съставяне на правителство или игра за публиката като част от предизборната кампания? Аз искам да сме добронамерени. Според мен ИТН имат желание да има правителство и то с тяхно правителство. Това се видя още при разговорите за първия мандат. Така че не бих казала, че е само предизборна игра, но истината е, че след провала на първия мандат партиите вече влязаха в предизборната риторика и се отиваше към избори. Никакъв шанс нямаше нито за втори, нито за трети мандат. Така че де юре отиваме на избори и правиме вече предизборни послания, поведение, наблюдаваме, докато де-факто, може би, има добри намерения във всяка една от политическите партии. С какви позиции влизат политическите сили в тази предизборна кампания? Има ли нови послания, които да забелязвате или напротив? Продължаваме вече трета-четвърта година да се въртим в един кръг и на посланията, и на позициите на партиите. За позициите и изобщо предизборните програми едва ли ще са много различни, защото те би трябвало да следват проблемите и техните решения, така както ги виждат партиите. Така че не вярвам да има нещо, кой знае какво различно, защото за тези три години мисля, че нищо не успяхме да решим така до край, за да може да бъде махнато то от програмите и да влезат нови предизвикателства. Докато по отношение на посланията, според мен вече се забелязва трансформация. Ако започнем от ГЕРБ, виждаме, че Борисов много ясно и днес, въпреки така негативните оценки, които даде за нови съглашения вътре в парламента по конкретен въпрос, беше отново повтори тезата си, че трябва да се загърбят различията, че трябва да се престане с този тип говорене и да се види какво има да се решава. Което е добре, ако цялата предизборна кампания така мине, защото ще даде възможност на гражданите по друг начин да мотивират избора си, а именно по отношение на подкрепа към това, което ще се прави, а не подкрепа към това, което ще се наказва. Защото виждаме, че с наказанието много не успяхме, така да се каже. Второ, виждаме в няколко от партиите, да започнем от Има такъв народ, защото те в момента са в фокуса на вниманието, желание да играят конструктивна роля по отношение на формиране на правителство. И също така, според мен, новото, което ще видим, включително и в посланията, ще бъде това, че това ще бъдат избори по-скоро, според мен, на групи обединения. Не изключвам и консервативно дясното да постигне някакво обединение. То започна в две от по-малките партии, но може да се разшири. Виждаме, че левицата дава такива знаци и сигнали. Така че виждаме, че Възраждане определено върви към една риторика на, как да кажа, на системна партия повече, отколкото на партия на улицата и на гнева, което даде възможност да влезат тези малки субекти и величия, които наблюдавахме изненадите от предходните избори и което може би на тази кампания ще се прояви по-различен начин, т.е. възможно е да се опитат по някакъв начин да центрират патриотичния вод около себе си. Така че не изключвам в тази бъдеща кампания партиите да направят опит или поне някой от тях да бъдат по-конструктивни в смисъл да се фокусират върху стратегии на кампаниите, които ще промотират тях. Защото всяка негативна кампания, включително и крайната форма на негативна кампания, мръсните кампании, те може и да отлюспят нещо от избирателите на опонента, но не носят нищо на този, който ги прави. И в този смисъл виждаме, че от парламент на парламент партиите се представят по-зле.
колкото повече задълбочават използването на негативна и на мръсна кампания. Може би няма толкова атрактивно, ако се... Ако е положителна кампанията. Ако е положителна кампанията, защото, дето се казва, не човека хапе кучето, но мисля, че имаме нужда всички ние да се опитаме да разберем дали политиците някога ще се вземат най-накрая да решават нашите проблеми. Споменахте новото ляво обединение около БСП. Какви са очакванията ви за това, какво може да постигне то? Има ли нещо ново в това, анонсирано като ново ляво обединение, на фона на всичките добре познати или добре забравени лица, които виждаме в него? Вижте, всяка една коалиция, особено предизборните, върви по две логики. Или, когато си много голям, т.е. имаш много предимства, да използваш външната среда и предимствата на ситуацията, за да увеличиш своите предимства. И тогава виждаме големи партии, които взимат мънички партии, за да покажат различни неща. Примерно, че са по-отворени, че има място за повече хора в техните политики, в тяхното полезрение, че не са сами, че не са блокирани и така нататък. Имате и една друга стратегия, която е така наречената мини-мини стратегия в нашите анализи. И тя е, когато си малък и имаш много недостатъци и проблеми, използваш ги, за да минимизираш рисковете и заплахите. И аз мисля, че заявката в ляво е точно от този порядък. Не мога да съглася с коментари и анализи. Вижте сега как отново ще дойде ли едни, които ще вземе ли местата и БСП ще бъде донор. БСП не може да бъде вече донор в ситуацията, в която се намира. Може да си донор, като имаш около 20%. Какъв донор е БСП в момента? Дето се казва, има райони в София, в които нямат пълни мандати. Това на какво трябва да прилича? На донор ли? Или на възможност през едно обединение, както показаха и във Франция левите, да постигнеш някакъв резултат. Сега, тук има едно голямо но обаче. Първо смятам, че такова обединение трябва да бъде наистина центрирано като електорално обединение. Не като ценностно или някакъв друг тип много дълбоко обединение, защото основната голямата, така условно голямата партия в него, БСП, има много сериозен проблем. Тя има вътрешен проблем. И докато тя не си реши този вътрешен проблем, много трудно може да бъде стабилен център, ценностен за едно такова обединение. По-скоро това би трябвало да е електорално обединение, включително с център, дори център много близко десен, нали, не типично изцяло и крайно левия, за да може да се промотират леви политики, защото големия проблем на всеки парламент е започва там и когато няма различия в политиките. И в този смисъл няма дебат и няма търсене на по-добрите решения. А има търсене на решенията на моя приятел или на моя кум. Сега почва спора на кое е по-доброто решение. Де-факто, здравословният спор, здравословният политически дебат изисква различия в позициите, които изразяват различия в позициите и в ситуацията на различни групи в обществото. И това е, което аз очаквам. Ако това направят, ако се центрират върху основната цел да може леви политики да присъстват и да отразяват позициите на гражданите тогава, когато въобще се спори за политически решения, които иначе сега се прилагат безалтернативно, там единствено спора е, ще го прием, защото е на нашия човек или ще го отхвърлим, защото не е на нашия човек или на човека, който го харесваме, което ни води към доста задънени улици. Второто е, че не може да се очаква от това нещо да просъществува и да бъде сериозно, ако няма нови лица и нови говорители. ДПС е изключително интересен случай, който е нов също за тези предстоящи избори. Войната между Ахмед Доган и Делян Пеевски вече е очевидна, но като че ли Ахмед Доган не взема така мерките, за които има заявки, да бъде отстранен Делян Пеевски, да си върне партията и така нататък. Делян Пеевски пък продължава като че ли да намеква за това, че ще прави нов политически проект. Какво ще излезе от всичко това?
Вижте, аз не мога да си представя, че Пеевски може да махне Доган от ДПС. Доган е символа на ДПС и няма, така да се каже, ДПС без Доган. В този смисъл интерпретирам заявките на Пеевски за нов политически субект, защото няма как да имаме, както сега в момента си говорим, ДПС на Доган, ДПС на Пеевски, ДПС 1-2. Това е малко като родител 1-2. Не стават така нещата. Вижда се обаче, че Пеевски има много сериозно влияние в някои от структурите и в ситуацията в ДПС. С променлив успех се води тази битка. Постоянно от едната и от другата страна много сериозни обвинения тъкът, но ако забелязвате, те не са директно обвинения от Пеевски към Доган, но са директно обвинения от групата около Доган към Пеевски. Доган също стои на страна, веднъж се изказа и с това приключи. Виждаме, че не може да се, няма да се свика сега съвета. Така че според мен там може да очакваме по-голяма яснота, дали ще имаме и какви ще са тези два субекта, когато видим регистрациите за изборите. Но че Пеевски няма да се откаже, говори факта, че той е решил да концентрира политическото внимание към себе си в тази война, която започна с президента Радев. И какво цели с тази война? Може ли да привлече гласове от нападане на президента, който е с най-високия политически рейтинг към момента? Вижте, според мен тук не става въпрос за гласове. Пеевски от повече от 10 години, доколкото така имам наблюдение на терена, отговаря, каквото и да значи това, за изборите на ДПС в определени региони на страната. Така че той е така наречените изборджи. Той много добре знае на терен как се вадят гласове, за какво става дума и откъде какво може да проистече. Според мен атаката към президента Радев не е електорална. Атаката към президента Радев е чисто символична. Не случайно е избран президента Радев, защото първо, ако случайно най-накрая след толкова години приказки видиме регистрация на някакво движение или партия за участие в изборите, което да е от президентската така свита, която се очаква отдавна да и се говори непрекъснато, че ще има някакъв такъв политически субект. Една такава атака свива полето на този политически субект, защото Пеевски според мен няма да спре. Той ще продължава да вади информация и документи. И независимо от това вярваме или не, независимо от това харесват Пеевски или не харесват Пеевски, това кара хората да си задават въпроси. Кара хората да търсят информация. И това е едната страна на въпроса. Втората страна на въпроса е, че все пак Радев е като президент е с така най-високия рейтинг персонален в държавата. Това не е различно. Да, това не е различно. Всички президенти горе-долу са били в тази ситуация. Докато в политиката е по-различно, когато влезеш. Атаката към един такъв субект дава възможност да е в центъра на ставането на събитията, на правенето на политиката, което за Пеевски е много важно. Благодаря ви за този анализ. Политологът доцент Татяна Буруджиева с поглед към политическата ситуация в момента и прогноза, че със сигурност отиваме на избори. А сега сменим